Седем школи към Общинския детски комплекс всяка година приемат талантливите деца от община Пазарджик, за да развият своите способности в областта на танцовото, певческото и изобразителното изкуство. И те го правят по най-добрия начин, печелейки национални и международни форуми, включително и световна титла в мажоретния спорт. Искам да изкажа хиляди благодарности към господин Тодор Попов за представената възможност нашите деца да участват на престижни национални и международни фестивали и конкурси. Благодаря ви, господин Попов, за подкрепата. А през следващата учебна година ние ще продължим да доказваме, че сме най-добрите. В началото на учебната година най-успешните възпитаници на ОДК бяха наградени от кмета Тодор Попов по програмата Граждански импулс с грамота и културен чек. Тук съм, защото държах много с моето лично присъствие. Да наградя всеки един от вас, да го поздравя, да му кажа, че аз и цялата община са гордеем с всеки един от вас. Гордеем се за труда, който сте положили, за медалите и призовите места, които сте спечелили. За това гордеем се, че вашите родители и вие се включвате активно в политиките на общината, които са важни. А това е да се занимаваме с неща, които ви харесват. И по този начин ние съхраняваме нашата култура, нашия спорт, нашите традиции в много неща. Да ви кажа, че вие напълно оправдавате моето доверие и доверието на всички нас като общност, защото вие сте лидерите в това, което правите. Независимо дали сте, че сте толкова малки някои от вас, други малко по-пораснали. Защото вие се стремите да бъдете номер едно и някои от вас вече са. И това заслужава уважение. Над 350 деца се качиха на сцената на зала Майстор Георги Атанасов, за да получат лично своята награда.